Здравейте! Днес ще говорим за природата. Много хора мислят, че само големите организации могат да помагат на природата, но всъщност всеки от нас може да направи нещо. Днес лице с интелектуални затруднения Таня и нашия доброволец Алекс ще дискутират как да помогнем на природата. Таня ще задава въпроси, а Алекс ще дава идеи как можем да й помогнем. Здрасти, Таня. Благодаря за поканата. Радвам се да бъда тук. Защото е важно. Пазиме породата. Природата е нашия дом. Тя ни дава чист въздух, вода, храна и красиви места за почивка. Ако не я пазим, животните и растенията могат да изчезнат. Затова е важно всеки човек да се грижи за природата. Много хора мислят, един човек не може да поне нищо. Това е вярно. Не е вярно. Когато много хора правят малки добри неща, се получава голяма промяна. Например, да не хвърляме боклук, да събираме отпадъците разделно, да пестим вода и електричество. Това са малки действия, но те помагат на природата. Какви лесни неща могат да правят всеки ден да помогна на породата? Има много лесни неща. Например, използвай бутилка за многократна употреба вместо пластмасова. Носи торбичка за пазаруване, която може да се използва много пъти. Изгаси лампата, когато не е нужна. Използвай по-малко вода. Тези малки навици помагат много. Ти си водоволец. Как хората могат да станат водоволци на породата? Много организации правят акции за почистване на паркове, гори и плажове. Всеки може да се включи. Понякога дори с приятели може да организирате малко почистване на парк. Това е и забавно, защото работите заедно и помагате на природата. Какво ти казала на хората, които слушат днес? Бих им казал, че природата има нужда от всички нас. Не е нужда да направим нещо голямо. Важно е просто да започнем с малки стъпки. Ако всеки човек направи нещо добро за природата, светът ще стане по-чист и по-красив. Благодаря ви за този разговор. Днес научихме, че всеки може да помогне на природата, дори и с малки действия. Благодаря и на вас, че ни слушахте. До нови срещи в нашия подкаст.